казвам се доктор Йордан Мицкулев от медицински център Феникс. До мен стои Ани, наша пациентка от вече около 6 месеца. И Ани, представи се. Здравейте, казвам се Анета, накратко ми казват Ани и съм пациент на клиника Феникс от миналата година, ноември месец, във връзка с моето заболяване, което е болестта на Паркинсон. Така, обясни ни малко повече за твоето състояние. Кога започнаха първите симптоми на болестта, кога се диагностицира и какво си предприела до момента? Значи официално първите симптоми са започнали много рано, без аз реално погледнато да имам представа за това нещо, тъй като на 20-22-3 годишна възраст никой не би предполагал, че развива състояние на болест на Паркинсон. Но 28 годишна възраст вече имах видими прояви на симптоматика на болестта на Паркинсон, като треперене на пръстите на ръцете, вече изменения в двигателната дейност, губене на баланс. Но когато навърших 34, вече нещата бяха толкова зле, че се наложи да посетя съответно Movement Disorder Department, тъй като живеех в чужбина тогава. И реално на 34 години официално ми поставиха диагнозата на Паркинсон, което не беше радостна новина за мен, разбира се. Но от тогава насам всъщност ходя по мъките, търся методи и начини за лечение. Пробвала съм много и различни методи и начини за лечение, включително преди да науча за вашата клиника тук в Пловдив, център Феникс. Съм посещавала 3 пъти чуждестранна клиника в съседна държава. Къде? Клиника Swiss Medica в Сърбия, където правих в рамките на година и половина 3 ходения с вливки на стволови клетки. Вливките на стволови клетки донорски ли бяха или автоложни? Аз използвах и двата типа, като донорските бяха от плацента и пъпна връв и автоложните бяха съответно теглени на личния моя костен мозък, мултиплицирани и карвани отново. Какъв беше резултатът от стволово-клетъчната терапия в Сърбия? След първото ми ходене имах значително подобрение, но при мен това е, че не мога да задържа ефекта за дълго време. И явно, аз много така се обнадеждих, но резултата не беше задържан за дълго, така че планирах второ ходене буквално, може би в рамките на 6 до 8 месеца беше второто ми ходене. И след третото ходене, нещата не се подобряваха така, както на мен ми се искаше, но всъщност ме върнаха малко към начина ми по-добър живот, тъй като преди да тръгна изобщо да правя каквито и да интервенции, аз бях до такава степен вече почти отказала се да живея дори, защото всичко ме болеше, двигателната ми дейност беше отказала и нещата бяха буквално да събуждам се, да изкарам деня, за да легна да спа и да не чувствам болката и агонията от начина на как ми протича ежедневието. Добре, кога беше последната ти вливка на стволови клетки преди да дойдеш при нас? Последната вливка на стволови клетки преди да започна да работя с вас беше миналата година, през 2024 през юни, края на юни, началото на юли. Това беше автоложната трансплантация? Това бяха донорски, плюс мои, които бяха запазени за бъдещи процеси, бъдещи интервенции, но общо взето, както казах, резултатите бяха минимални. Имаше резултат със сигурност, но не беше това, което почувствах след като работих с вас. Добре. Кога дойдете при нас за първи път? При вас започнах да правя процедурите през, мисля, че се води ноември миналата година, 2024, нали така? Ноември до декември, приключих първия курс на лечение с вас. И всъщност почувствах много бързо подобрението, което дори мен самата ме изненада, че получих толкова драстично, бързо и с много добри резултати. Обясни малко по-подробно, моля те, какво точно се изразява подобрението, което изпита? Значи аз страдах от много силни болки, като токови, като все едно ми пробожда цялото тяло с игли. Това е почти денонощно състояние. Може би единствено когато заспях в състояние на покой, не ги чувствах тези болки. В момента, в който си отворих очите, тези болки бяха толкова силно активирани, парещи, огнени, че направо ти замъгляват съзнанието.
И реално погледнато също така, нали, това сковаване и тези, нали, процеси на замръзване, на ефекта на замръзване също, нали, ги имах като състояние, но след като направихме, може би, последната интервенция с вас, нали, тъй като вие разделяте пакета на работа, нали, през определен период от време, нещата, нали, тези болки спрях да ги чувствам, те огнените болки, и съответно, нали, някак си психиката ми се успокои. Да, точно това ще ви бъде следващия въпрос. Психически как се чувстваше преди да дойдеш при нас и след терапията при нас? Много зле. Психически аз постоянно бях в депресии, страхове, и понеже, нали, тя самата болест на Паркинсън е свързана с дегенеративно състояние, нали, на цялото тяло, мускулно-двигателната дейност. Този страх, нали, че ще се парализирам, той е неистов, нали, и ти правиш всичко възможно да се откачиш от това нещо. И когато, нали, получих облегчение и когато получих, нали, резултат, който ме зарадва, всъщност, нали, това може би, нали, през нещата, които медикаментозно работят, нали, в организма, това състояние на психози и на страхове, не че го нямам, нали, да не заблуждавам никого, има го, но ако трябва да измеря в процентно измерение, 80-20 преди, 80% в полза на страха, сега е 20-80 в полза на страха. Нали, т.е. в полза на хубавото състояние, да. Тоест страха е 20% във връзка, нали, с... Добре. При нас ти първоначално започна по-интензивно лечение, като беше за около месец и половина, всяка седмица идваш даже по няколко пъти в седмицата, след което ти в момента провеждаш само допълнителна терапия, която е частична, т.е. ти идваш само за удължаване на терапията, за краткотрайни вливки, веднъж обикновено на 2-3 седмици. Как се чувстваш сега, като поддържаш това състояние? Ами аз се чувствам много обнадеждена и реално погледнато, всъщност аз дори този резултат, който получих, като особено сега след вторите, нали, интервенции, които правя с вас, нали, изключително много ме радва, защото мога да кажа, че дори наскоро с една приятелка споделях, аз не съм се чувствала така добре, не помня от кога, нали, може би още в периода преди изобщо да ме диагностицирах, имаше такива моменти, когато, нали, не знаех, че съм болна, но то е било вече в процес и съм се чувствала, нали, добре, и от момента, в който ми поставиха диагнозата преди вече един брой години, може би 11, нали, нещата от тогава до, нали, recently, нали, съвсем скоро, са били винаги в период на стагнация, на страдание, на агония, на болка. И това чувство, което ми се подари, буквално да го почувствам като чувството на спокойствие, да можеш, нали, да не мислиш само за това, беше направо велико подарък от съдбата, от вас, от хората, които са грижите, нали, всички ние като пациенти да намерим облегчението, което търсим. И понеже това е такова заболяване, в което стандартната медицина не ти предлага лечение, нали, общо взето се поддържаш с някаква терапия, която с времето съответно не е достатъчна. Аз исках единствено да спра прогресията и, нали, що горе, нали, да не се развива, но получих дори бонус. Чувствам се така, че все едно, нали, не мога да кажа като здрава, защото това ще, нали, не е преувеличено доста. Да, но се чувствам достатъчно добре, така че да съм щастлива, да мога да се усмихна, да си правя моите неща, които правя. Каза твоите неща, разкажи ми малко ти какви хобита имаш и как ти повлия нашата терапия върху това пълноценно да разпускаш и да твориш. Да. Знам, но... Парадоксално, още преди да разбера, че съм със състояние на болест на Паркинсън, аз цял живот съм си мечтала да рисувам. Но понеже, нали, винаги съм се стремяла към професии, нали, изява в зони, където ще имаш работа, нали, стабилна и доходоносна, това просто е било една така потисната мечта, желание, което се казва, не му е дошло времето, някой. И когато се случи така, че за заболяването на Паркинсън, нали, нещата при мен бяха тотално лимитирани, нито можех да работя, нито можех да се грижа за семейството си. Единственото, което се случваше от, нали, рано сутрин до късно вечер, е депресия, сълзи, болка, агония.
И една приятелка много така спонтанно вика: ти много обичаш да рисуваш, защо не почваш да рисуваш? И аз: как ще рисувам? Ти не ли виждаш тези ръце като щипки на рак, нали, те не функционират, аз, нали, тотално, нали, отхвърляне. И тя каза: не бе, просто вземи един лист там, бял лист, почна да драскаш нещо. И аз прави се изсмях в лицето. Да мина на диагонал от историята, в като към днешна дата аз рисувам с масло картини, които се продават. Страхотно. И така, наистина сме да твърдя, че и аз самата си харесвам изкуството. Това е най-важно. Да не звучи нескромно, да, харесвам това, което творя. И в всички, като цитирам, всички казват: картините ти има много живот. Така че да, това е хобито, което развих по време на болестта на Паркинсън, колкото и парадоксално да звучи. Да, доста парадоксално звучи, нали? Имайки предвид, че С основният симптом е тремора и... Да, и то с много големи предизвикателства. Понякога като съм рисувала с сълзи, с кървави сълзи ги наричала. Но съм толкова, нали, бях амбициозна. Не, аз няма да се предам, аз на всичко, напук на всички ще покажа, че мога. И реално погледно показах и на себе си. Най-вече, може би. Как оценяш ти твоята двигателна способност в момента от началото на терапията при нас и към днешния ден? От началото на терапията при вас и към днешен ден все значи точно ще цитирам какво бях казал на господин Савов, когато се чухме преди седмица. Нали, периодично ме проверява как се чувствам, което е много мило от ваша страна, на целия екип. Благодаря ви за което. Нали, като ме задали как се чувстваш, нали, аз днеска съм изминала 10 км, нали, ходени, чувствах се толкова лека, фриволна, ефирна, като пеперуда. Нали, това не са преувеличени в никакъв случай думи, точно така се чувствах. Това чувство не го бях изпитвала, може би, от състоянието преди диагнозата, което съответно, когато го почувствах, дори го, нали, казах на приятелката ми: леле, чувствам се толкова лека, толкова ефирна и, нали, самата ми походка, самото ми движение, самите ми двигателни дейности бяха наистина като на здрав човек. Реално погледнато в момента, ако трябва да направя сравнение с преди и сега, преди, като казвам преди изобщо терапиите с стволови клетки говоря, нали, като период, когато ходих, аз влачех крак. Левия крак го завлачвах постоянно и, нали, куцукани, там залитани, на мен ми личеше, че съм болна. А сега, когато ходя, хората не могат дори да предположат, че аз нося такава тежка раница на гърба си, нали, с камъни на Паркинсън. Но това е, нали, като резултат, така че според мен не само работя, и има голям потенциал в бъдещето, нали, с тези иновации, които се случват, нали, на съвременен днешен план. И за което ви благодаря, че вие сте такива иноватори. Имате желание да помагате на такива като нас, страдащи. Много ти благодаря за отделеното време. С това ще приключим нашето интервю. И аз много ви благодаря.